Форума си поставя за цел да стимулира интереса към издирване и проучване на литература, документи, факти за историята, фолклора, културните и обществените процеси в миналото и днес. В него ще участват 50 ученици, студенти, млади учители и докторанти от Русе, Варна, Разград, Видин, Симитли, Джебел, Бяла и Две могили, които ще представят своите разработки в отделни категории. Форума ще протече в три секции. Интересни заглавия ще бъдат представени, които всъщност са обект на проектна дейност от страна на екипите. Знаете, че в съвременното обучение все по-застъпено става проектното обучение, което всъщност дава и най-добри резултати. Това е една добра възможност самите ученици още от ранна възраст да проявят интерес към изследователската работа, към това, че когато ги интересува нещо, трябва да търсят информация, трябва да търсят източници и накрая да представят това, което са намерили в един заключителен формат. В регионална библиотека Любен Каравелов представиха и резултатите от проект за ролята на институцията за популяризиране на културно-историческото наследство. За да се превърне библиотеката в част от туристическите маршрути в Русе, е извършен ремонт на тавана на часовниковата кула. В помещението оживява постоянна експозиция от екслибриси на тема културно-историческо наследство. Тази уникална, единствена по рода си публична колекция наброява над 4500 експоната, оригинални образци на графичната миниатюра от цял свят. Творбите са на повече от 1500 художници, участвали в изданията на международния конкурс за екслибрис, организиран от библиотеката ежегодно от 2005 година насам. Сградата е стара и затова се наложиха такива дейности, които да я направят привлекателна, привлекателно самото помещение, за да може туристите, а и всички желаещи да видят това уникално за нас, а предполагам и за всички, които ще го посетят място и да се насладят на възможността да видят един работещ часовник, част от уникалната колекция на библиотеката от екслибриси. Закупена е преса за отпечатване на екслибриси, на която за спомен от визитата в часовниковата кула всеки посетител ще има възможност да отпечата на място сам свои линогравюри.